Здравейте, приятели! Отново сте с канала на Елана и мен Амин Зайнали, само че в един малко по-различен формат, а именно Елана Next Gen. На мен ми е за пръв път специално в този формат, но с мен са нашите стажанти Мартин Манолов и Калян Петров. Мартина вече е редовен участник в формата и Марто, предлагам ти да кажеш какво ще си говорим и за какво си говорим обикновено в този формат. Разбира се, този формат го започнахме с идеята да направим интересни материали за младите хора, хората на нашата възраст, дори и твоята, които могат да бъдат информационни и интересни относно инвестициите. Разбира се, това не е инвестиционно мнение, не е целият този разговор с цел подсказване за това какви инвестиции да прави човек, ами говорим по такъв начин, по който да запознаем хората наистина с това какво представляват инвестициите, защо ги правим и как ги правим. И именно това е и днешната тема на видеото. Всъщност в какво ние младите инвестираме, как решаваме да инвестираме в него, какъв е процесът на избиране на акции или на имоти или на собствен бизнес, в които да инвестираме своето време, с което ние разполагаме, и парите, с които тепърва ще трябва да разполагаме малко по малко. Супер! Или иначе казано, подкаста на така актуалното Gen Z. Exactly. Аз да те поправя, на границата съм, водя се Zillennial. Така, последните Добре. милениали и първите Gen Z-та, но вие сте така класически представители на тази група. И в интерес на истината усеща се разлика в начина, по който ние разсъждавахме и света, в който ние пораснахме, и вие само за едни 5-7 години разлика, камо ли за хората, които са от по-предходните поколения. Именно това е идеята на този подкаст. Сега, аз от опита си с клиенти съм забелязал едно нещо и съм изключително щастлив, че много пъти съм комуникирал с младежи на 17-18 години, които с нетърпение очакват да навършат пълнолетие, за да си открият инвестиционна сметка и действително го правят. Аз изпълня на какъв акъл бях аз на 18. Оправданието е, че тогава по платформи, инвестиране, трейдинг не бяха толкова популярни. Достъпа до информация не беше същия. Нещата експоненциално тръгнаха нагоре. И в интерес на истината, може би вашето поколение е първото, което толкова масово инвестира, трейдва, понякога прави доста глупости. Сега, вие правите ли разлика в отношението си към инвестициите и парите сега и преди да влезнете в финансовия сектор, макар и нали, като студенти, стажанти, все пак сте успели да се потопите? В действителност има разлика, но тази разлика е по-скоро за лошо, отколкото за добро. Защото когато човек не знае какво прави на 100%, той взима решения много по-лесно, тъй като не е запознат с потенциални рискове, потенциални подходи за анализ или други възможности, които може да предприеме и къде може да вкара парите си. Когато сме запознати само с идеята за акциите, например, не знаем нищо за индекси, не знаем нищо за фондове и за други подобни инструменти, ние взимаме много по-лесно решение, защото изборите ни са ограничен брой. Или поне това беше моят случай. Блаженото невежество. Абсолютно. Добре. Аз и двамата ще ви попитам, даже този път ще насоча въпроса към Калян. Вие от колко време инвестирате? И когато започнахте да инвестирате, имахте ли намерение да се занимавате професионално с финанси? Защо дълбая в тая тема, че вие все пак сте в индустрията? За да видим доколко вие сте представителна извадка за младите и доколко вече сте обременени и всъщност сте хора от сектора. Аз съм започнал да инвестирам от 18 годишен, което означава, че инвестирам от 23-та. Ти си от онези млади хора, на които така се радвам. Да, точно така. Добре. Аз дълго време следях акции, финансовите пазари, следях новини, свързани с отделни компании, които се интересувах. И това още от 7-ми клас беше. Но просто нямаше как да инвестирам на по-ранна възраст. Заради това трябваше да чакам до 18-то пълнолетие. Тогава веднага започнах. И през 3-та години аз бих казал към по-ранната тема, нали, за разликата между как сме подхождали към парите в началото и сега, аз бих казал, че има една градация, нали, едно по, може да се каже,
по-развито отношение към парите, когато вече си инвестирал, нали, работиш с финансови инструменти. По-лесно ти е да оцениш реалната стойност на парите като ресурс. Особено като си напред, че с инвестициите започваш да разбираш някои по-сложни неща, като инфлацията, как тя точно влияе на парите, нали? Защото сега, примерно, нали, инфлацията има процента, който по месец, всеки месец го обявяват или всяка година, но обаче ти сега, като си инвестирал, да кажем 3 години, има кумулативната инфлация, която вече е различно число от това, което, нали, годишно се обявява, и това трябва да се да си го сметнеш сам. Или да го провериш някъде с някой инструмент онлайн, но го няма лесно достъпно. Добре, значи ти се интересуваш от инвестиции от 7-ми клас. Да. Не си измисляш. Не. 7-ми клас вече гледаше компании и така. 7-ми клас Супер, добре. отварях всеки ден на телефона. Добре, супер. С каква цел? Ти тогава започна да гледаш към финансите като евентуална кариера или по-скоро чисто инвестиционно? Аз като кариера всъщност все още не съм преценил точно тясно в коя сфера ще се занимавам, защото аз имам много широки интереси. Ти учиш в Нидерландия какво? В Роттердам. Учим международна бизнес администрация, която програмата от всичко ти преподават, т.е. HR, маркетинг, управление на бизнес, нали, като организационни структури, психология малко също свързани с тези неща и финанси, разбира се. Да кажем една основа, от която ти така и още ти финансите не си ги избрал категорично като финансите са ми... финална цел, професионална. Финансите са ми най-интересната част, защото аз съм математик по душа, още от много малък, от първи клас. И финансите са нещо, което мен най-много ме влече, но обаче не съм преценил точно в коя сфера ще се развивам като точен фокус, защото вече в кариерата има и други аспекти, освен какво просто ти е интересно. Нали? Вече зависи какво си добър, къде има шансови възможности и това трябва да се прецени. Нали? Аз имам още време по принцип. Още да се учиш. Добре. Да. Марто, ти учиш във Франция. Уча във Франция също International бакалавър за бизнес администрация, който при мен е 4 години, като 2 от тях със специализация. Аз лично избрах специализацията корпоративно инвестиционно банкиране, защото ми беше най-интересна. Реших, че за мен е важно след като свърша с университета да излезна оттам с hard skills, т.е. с наистина умения, които мога да приложа директно в работата си и съответно знанията си да ги използвам точно за да мога аз да се развивам и като човек, и като професионалист. Затова инвестирането също аз от много ранна възраст започнах да се занимавам, като аз даже използвах баща ми, който си направи акаунт и му казвах какво да купи, кога да продаде. Примерно след работа слагаше поръчки за следващия ден, когато се прибере, и беше много интересно, защото до 18 годишна възраст ние нямаме право да достъпваме тези пазари. Беше много интересно, бих казал, много успешно, което мен ме изуми. В началото, например, най-добрите ми инвестиции бяха Palantir, AMC и Nvidia също. Но разбира се, излезнах, когато като 16-17 годишен човек си сплаших от това колко проценти се генерират, нещо ново, първично. И всъщност тогава започнах да се интересувам повече от начините на анализ, начинът, по който аз мога сам да взема решение за дадена компания, дали бих инвестирал в нея, дали бих искал да бъда част от акционерите й и наистина да идентифицирам потенциала. И всичко това се случва точно чрез числата. Но вече все повече и повече има хора онлайн, които дават своето мнение, своите анализи и хората могат много по-лесно да взимат свое решение. Да, то ще бъде по-малко информирано, но в същото време, ако са достоверни техните предположения, така да се кажат, и числа, защо да не се послуша и такъв финансов онлайн гуру? Например, аз така си купих Palantir, когато бях малък, излезна ми в Instagram, купете си и си купих да видя какво ще стане. Тоест първите ти покупки са били базирани на чуждо мнение, още не си знаел какво да гледаш като числа. Да. Гледал си бизнес модела на компанията, предполагам. Чуждо мнение, индустрия, ако звучи интересна, ако е нещо нестандартно и просто известна доза гемблинг.
Така. Все още ли подхождаш по този начин? Вече не, вече съм много по-заинтересован в диверсификацията. Ето, например, Калян сега може да каже след малко как той е буквално измислил диверсификацията. Той е много диверсифициран. Аз от друга страна съм много по-малко диверсифициран. Моите портфолиа са изградени в автоматизирани агенти, които ми ги изграждат от една страна, от друга страна аз имам акции, които следя и сам съм си анализирал и съм сравнително доволен наистина от попаденията си след анализ, който не отнема повече от няколко часа. В действителност през уикенда, ако се отделят 4 до 5 часа на една акция, може да се идентифицира истинския потенциал. Добре, въпроси към двамата, който иска да вземе думата първи. Колко най-дълго време сте държали инвестиции? При мен трябва да се има предвид, че аз в началото започнах с една грешка, която е важно да се отбележи. Аз инвестирах в началото директно в американски акции на американските борси и те се облагат с данък. И така, всички сме го правили. Да, и в началото на тази година си прехвърлих всичките тези инвестиции в европейските акции на европейските борси. И това е грешка моя, която направих, която ако знаех тогава, нали, нямаше да се случи. Така че е важно за всеки, който започва да инвестира, да го знае това нещо. По-добре и на почти всяка голяма американска компания поне има акцията е регистрирана на някаква немска борса. Обикновено. Но по принцип, какъв беше само първоначалният въпрос? Колко най-дълго време си държал акции? Заради това трябва да се отбележи, че аз най-дълго време съм държал, откакто в началото съм купил акция на Apple. Вече я държа 3 години. Само с това прехвърляне в началото на тази година от американската на европейската борса. Ти си на 21 сега? Да. На 18 се купи. Добре. От лятото на 2023. Така. Добре. Марто ти? Много добре. Аз бих казал максимум 2 години да съм държал, тъй като когато вече станах на 18, продадох всичките си позиции от името на баща ми с неговото разрешение. Продадох ги, закрихме му профилите, тъй като той си има собствени, които си движи. Да, това ще те питам. Баща ти дали инвестира самия той или изцяло ти си инициирал? Той си инвестира, но аз отделно си го инициирах за мои си платформи, като в началото аз направих точно тази грешка с американските борси, тъй като има значение къде инвестираме, особено когато капиталът, с който разполагаме, е по-малък. И не можем наистина да избягаме на този данък в Америка, който не съществува в Европа, което е наистина страхотна новина за всички, които гледат в момента. 0% данък се облагат тези печалби, които реализираме на борсите в Европейския съюз. И след това... На регулирани пазари. Регулирани пазари. Да, регулиран пазарен оператор. Добре. И след това вече от 18 започнах да търгувам на по-често и не съм държал повече от година и половина една акция. Една позиция даже. Няма ли да ме питате същия въпрос мен, защото интересното е, че ето, младежта ме бие по този показател. Аз не съм държал никога нищо повече от година и половина. Включително миналата година превъртял съм 9 цифрен exposure. Но хоризонта винаги ми е бил между 3 и 6 месеца. Много рядко до година съм държал акции. Когато бях на 18-20, си спомням, че много твърдо бях решил да си купа акции на Тесла. Моя подход към тази компания, аз разбира се нямах никаква идея от числата. Аз тогава учих за лекар. Но вярвах в бизнес модела, харесваше ми и човек. Начина, по който се правят скокове, които са отнемали на други индустрии десетилетия, се правят за месеци, за години. Ракетите, електрическите коли с пробега им, с максималната скорост. И сега го отлагах. Само че аз около себе си не съм имал човек, който инвестира и тогава не беше толкова популярно. Нямах идея как се купуват тия акции. Не знаех какво е инвестиционен посредник.
като платформа ми се въртеше в главата нещо, което съм гледал. Даже не мога да кажа дали тогава още ги имаш тия масови реклами в YouTube на някои от CFD платформите. То дали YouTube е имало? Стига да имаше YouTube. Но си остана така че ви поздравявам. Със сигурност сте в по-добра позиция, отколкото съм бил аз. Оправдавам се. Защото все по-достъпна става информацията и все по-популярно става. Постоянно ми се случва да се разминавам с младежи по центъра и да ги слушам как си говорят за трейдинг, за крипто. Може би криптото доста популяризира инвестирането и трейдинга сред младите. Аз обаче бих искал да си поговорим за едно друго нещо и то е думата акция, защото колко пъти я споменахме от началото на предаването. Повечето хора, като става въпрос за инвестиции, си представят акции. Да. Сега, като класове инструменти, дайте да ви изпитам малко. Направете ми една класификация в какво може да се инвестира. Акциите са от едната страна. Те какъв вид инструменти се водят? Дялови. Нали така? Да. Делови, да. Дялови. Да. Дял от компания. Нали така? Така. Пред другия клас активи? Доста основен инвестиционен. Ще има облигации, които вече са държавни и Дългови. корпоративни. Да, Дългов и дялов пазар. Така. Облигациите на вас по-скоро не са ви интересни. На мен са? са ми интересни много. Значи си бръкнал малко по-надълбоко и си разбрал, че от облигации могат да се правят много пари, ако е достатъчно рисков емитента. Точно така, колкото по-голям риск, толкова по-голяма възвръщаемост се очаква от емитента съответно. Като корпоративните облигации са много интересни за мен. Това представлява, поправим ако сгреша, това представлява нещо като кредит, който компанията получава от мен, за да си върши работата и с генерираната печалба от тези пари, с които е работила, те ми дават част обратно, което е лихвата. И всъщност, когато аз си купя един корпоративна облигация с, да кажем, 10% възвръщаемост, след като мине периодът, който може да бъде 1 година, 2, 3, 5, 10, когато мине този период, аз на година съм получавал по моите си 10% начисляване върху главницата и накрая на матуритетната дата, т.е. когато вече изтече договора, получавам и главницата. Точно така. Всъщност, ако можеш и ние да се финансираме по този начин, ще да е много хубаво. Теглиш един заем, плащаш му само лихвата, главницата седи и накрая я рефинансираш с нов дълг, което няма нищо нередно. По принцип, на невъоръженото око това му изглежда нещо не особено устойчиво, но ако се внимава, тази система всъщност работи. Да, много интересно, много е хубаво и в действителност не се занимава човек. Оставя една купчина пари в тези корпоративни бондове, облигации и ги забравя, докато има не фиксирана предварително определена доходност и има падеж. Акциите нямат падеж, капитала няма падеж, докато дълга има. Сега, ние чертаем една карта. Имаме акции, имаме облигации. Обаче забравяме едно нещо, което много хора забравят. И тук е момента да ви питам, според вас, за човек, който не се занимава с това, има ли смисъл да се анализират и да се подбират отделни компании? Или по-скоро би ни свършила подобна работа да хванем било то целият пазар или сектор, говорим за ETF-и. Защото аз от вас слушам само за акции. Да, знам, че е по-интересно, имаш някаква принадлежност към тая компания, към бизнеса и смяташ, че именно тя ще генерира така наречената алфа, че тя ще бие пазара. Не винаги обаче познаваме. И от 500 компании обикновено, зависи от периода, разбира се, но много често големи движения ги правят 10-20 от общо 500. И това да си мислиш, че ти ще познаеш една от тези компании, не е ли малко арогантно? Аз бих казал, че много зависи, защото в края на краищата това не е бъркам в турба с случайни числа или някакви топчета като тотото и изкарвам някакви компании, нито са печеливши, другите не са. Те компаниите имат финансови отчети. Добре. Компаниите имат освен това стратегии дългосрочни, които всичките тези работи, нали, може човек сам да си ги открие, да си ги прочете. Да не говорим, че има и другия фактор, който е, че с много от тези компании най-вероятно всеки от нас се взаимодейства по някакъв начин.
Сега, примерно, Apple, да кажем, или Microsoft. Почти всеки използва техните продукти. Добре. Оттам вече също може да се прецени в много по-дългосрочен план, нали, ако продуктът е добър и компанията има и добър revenue stream, т.е. начин да изкарва печалби от този продукт, това означава, че най-вероятно компанията в дългосрочен план ще се справя добре. Но това е, тук изхождаме от хипотезата, че ние сме минали през финансите на всяка компания. Да, поне веднъж. Поне веднъж. Аз вече там бих искал да добавя, че вече много зависи стратегията на инвестиране какво е на човек. Защото сега, както ти спомена, не държиш акциите по много дълго време. И това е стратегическо решение вече. И това много променя начина, по който се инвестира, защото ако държиш акция по една година, много е важно тогава да следиш всеки отчет, всяко 3 месече компанията как се справя, всякакви малки промени. Там често залагаш на един конкретен отчет. Виждаш естимейшените и казваш, не, това на мен ми се струва много консервативно, аз съм следил последните отчети, запознат съм с продуктите, знам какво лънчват в момента и смятам, че ще има outperform. Да, точно. Това е една стратегия. Друга стратегия е да търгуваш между двата отчета. Тогава много често, всъщност идеята на тая стратегия е точно резултатът ти да не се влияе от отчетите на компанията, а по-скоро от хайпа около нея и от макрообстановката. Тоест ти си заложил тази компания предварително като подценена, тръгваш от ниска база на общия хайп на пазара и залагаш на макросъбития, което би изтеглил пазара нагоре и съответно твоя фаворит също. Но това пак на базата на хайп. С Цвети предния път си говорихме за Anthropic срещу OpenAI. Аз си промених между другото мнението от тогава. Всъщност коментирахме, че Anthropic ще е компанията, която първо ще излезе на печалба, доста по-пестеливо и премерено подхожда. OpenAI поема типичните хайперскейлърски рискове и се очаква да изгори няколко пъти повече пари от Anthropic, т.е. да бъде губеща до след 2030 година. И Цвети ме попита в едногодишен хоризонт за коя от двете си. И аз веднага тръгнах точно от бизнес модела, така, като подходих като анализатор, на коя бих дал по-добра оценка. Да, ама хайпа е много опасна работа. Колко от... Зависи всъщност и пазара в каква фаза от цикъла ще, но да кажем вече late cycle, където не е инвестиционен съвет или препоръка, както ви каза Марто, но където смятам, че се намираме в момента, вече едно доизтискване на ритейл инвеститори до напомпване на марджин и тези пари много често не отиват там, където е по-добрата стойност, а там, където е хайпа, там, където се говори. Да. Сега въпросът е, че ако ще държиш една компания дългосрочно, все по-важни стават финансите и развитието на финансите във времето и бизнес модела, конкуренти. Нали, говориме за несистематичен риск. Трябва да се следи несистематичния риск, т.е. company риска на всяка отделна компания. Това е моето мнение. Поне, ако не на всеки 3-месечен отчет, дори при дългосрочна инвестиция 2 пъти в годината трябва да се минава през отчетите на всички компании, които държим. Сток пикинга много често съм чувал и го казвам и вярвам, че е работа на пълен работен ден. Не, че не познавам много хора, които имат успешни портфолиа с били пазара с по няколко пъти на абсолютно рандом подбрани акции, на хайпнати акции в на силен макрофон, но това по-скоро е изключение от... Всъщност не е изключение от правилото, защото пазара през по-голямата част от времето върви надолу. Нали, вървим по стълбите и слизаме по асансьора. Така че това нещо работи през една голяма част от времето, но много трябва да се внимава. Ами, всъщност това е така, че наистина е работа на пълен работен ден. И в действителност имам много интересна случка. Мой съученик от университета, който беше в другата специализация, не корпоративно инвестиционно банкиране, ами маркетинг. Той през цялото време се е занимавал с маркетинг, снима видеа, прави презентации и също така имаше известен интерес към финансите. Този човек на една от платформите, които предоставя класация в края на годината, беше за миналата година номер 4 най-така
инвеститор с най-голяма възвръщаемост на портфолиото си в държавата, в която е в Европейския съюз. И това наистина ме впечатли дълбоко, защото наистина когато човек има интерес да развива своите пари, те да му правят повече пари, както се казва по банален начин, наистина може да се отделя по някакво минимално време на ден, както ти каза, по няколко пъти в годината да се преглеждат тези позиции и в действителност всеки един от нас може да го направи. И ако не му се занимава с нещо толкова активно, може винаги да погледне корпоративните облигации или ETF-ите, тъй като пък ETF-ът ни дава друга възможност, която е вече сложната лихва. Сложната лихва имаш винаги. Да, но също така автоматизирано, както казваш, по стълбиците се качваме и това е най-лесният начин за мен за гоненето на сложна лихва и също облигациите корпоративни много ми харесват. Всъщност при ETF-ите имаш, нали, пак влизаме в леко сух термин, систематичен риск, нали, на цялата система, на целия пазар. А при всяка компания много внимавай с корпоративните облигации, защото там пак имаш несистематичен за всяка една компания. Тук трябва да кажем едно нещо. Облигационерите са по-напред в опашката, за масата на несъстоятелност, ако случайно компанията закъса и фалира и не може да си изплаща така. Тоест първо се плаща на кредиторите и след това, ако остане нещо за акционерите. Това не означава обаче, че компанията непременно би имала активи за всички кредитори и зависимост от бизнес модела и това колко е задлъжняла. Има компании, които всъщност в България по-малко такива, но оперират с доста повече дълг. Трябва да се внимава, трябва да се следи. Отново отчети. Каляне, искаш да ни кажеш нещо? Да, първо за фалитите, колкото знам, най-често при фалит и за кредиторите почти нищо не остава. Така. Тя компанията, която е фалирала, вече куха, няма нищо в нея. Вече почти я няма самата компания като активи, защото най-вероятно в процеса на фалит са се опитвали да възстановят. Да преструктурират. Да преструктурират и най-вероятно почти всичко е заминало и дори да остане нещо, най-вероятно банките ще се възползват от него преди някой кредитор на борсата. Много е хубаво точно това да се каже, че и кредиторите също имат ред в опашката. Да, заемите не са с някакъв тир. Така. Ниво. Точно така. И банките рядко да финансират, когато има емитирани облигации, които са с предимство. Да. Банките обикновено искат да бъдат с предимство. Трябва да се гледат точно така банкови заеми и след това трябва да се гледа какви емисии облигации има и ти къде си. Ти от коя от тия емисии държиш, къде си на опашката, за да не излезе, че си след доста кредитори, точно преди акционерите и така. Това по принцип излиза, защото то джънк бонда заради това има високи лихви. Високата лихва заради високия риск. Така че аз дори бих казал, че облигациите са инструмент, който, особено джънк бондовете му изгледат атрактивно, но те са високо рисков инструмент. И другото нещо е, че ако се държи по начина, по който Мартин каза, тогава е неликвиден, защото ти трябва да го държиш докато не изтече заема и не трябва да го продадеш преди това. Защото вече ако продаваш заема по-рано, има фактора на лихвения процент, който е от Централната банка зададен, защото той променя цената на заема. И рисковата премия на самия емитент. Да. Тъй като ти при всяка облигация обикновено имаш една база, която ти е безрисковата норма на възвръщаемост, това, което зависи от централните банки. След това имаш рисковата премия на емитент. И когато тръгнеш да продаваш, би могло основата да мръдне, но би могло и премията да мръдне. Понякога, дори на покачени лихви в икономиката, емитента би могъл да е имал няколко добри години и рисковата му премия значително да се стопи. И всъщност при корпоративните облигации обикновено рисковата премия е по-големия фактор от лихвите на Централната банка. При държавните облигации всъщност базата е много по-определяща, защото там рисковите премии са много по-малки. Рисковата премия е по-малка порция от това, което очакват инвеститорите. Добре, да до момента си говорим за акции. Говорим си за корпоративни облигации. Умишлено отиваме към държавните, защото все пак става въпрос за Gen Z. Добре. Нагоре с риск. Колко повече? Много накъде. Например? Вие ми кажете, от крипто не се ли интересувате? Аз лично не се интересувам от криптото. Преди години
се интересувах от криптото, но не като финансов инструмент, а като алтернатива на валутата. Защото аз, според мен, криптото и основната функция на криптото, идеята с която беше създадена, беше да замести традиционната валута, фиат currency, която в момента се използва от държавите. И смяташ, че ако този процес не се осъществи, проектът е провален и криптото ще изчезне? Аз смятам, че вече поне с момента криптовалутите, както са, много трудно могат да се осъществи, точно защото започнаха да се използват като финансов инструмент, вместо като валута. И това много им промени възприемането от хората и от пазарите, и от банките също. Те и банките започнаха сега вече да ги използват като финансови инструменти и не мисля, че някога ще могат да замесят криптото в момента в този вид. Всъщност тук ще поправя в щатите двата закона. Втория е Clarity Act, първия не си спомням вече как се казваше, но идеята на Clarity Act и там банките пуснаха доста сериозно лоби, е точно криптовалутите да бъдат валута, а не финансов инструмент, и там големия спор всъщност е банките пречат на стейблкоините да изплащат купони, защото това вече става финансов инструмент. Да. Банките не ги устройва да има нещо, което хем да може да служи като валута, хем като финансов инструмент, защото малко обезмисля депозити, размърдва пазара на облигации и така нататък. Аз бих казал, че това е невъзможно. Няма как едно нещо да бъде и валута и финансов инструмент. Защото за да е валута, трябва да е стабилно. То да няма волатилност. Не. Защо? Защото нестабилна валута не е хубава валута. Значи... Кой е казал, че трябва да е хубава валута? Ако не е Африканските валути стабилни ли са? Да, Аз съм сигурен, че имат по-волатилни валути в Африка, отколкото в... Да, и те често си смеят напълно валутата. Скарват напълно нови. Точно защото не работи. Една валута трябва да е стабилна, защото човек, когато я използва, т.е. когато я държи дори краткосрочно, трябва да е сигурен, че като я държи, няма да се загуби стойността значително. Стойността спрямо какво? Тая стабилност се определя от това колко е разпространена валутата. Спрямо какво може да си купи. За нормалния човек това е единственото нещо, което... Тоест трябва доста по-голяма адаптация, за да може хората да започнат да мерят стоки, услуги и така нататък в биткоин. Добре, съгласен съм. Но това, че криптото се превръща в финансов инструмент, да знаеш, банките няма да го позволят. Банките искат да го държат като валута, за да бъде инфириор валута спрямо в моменташните фиатни пари. Защото в момента, в който тия стейблкоини, говорите за стейблкоин закачен към злато, закачен към долар. Тетера си е долар. Той е бекнат с долари, само че това, което се опитаха да направят, е да плаща и купони. Тъй като той не е бекнат просто с долари, а с трежерите. Да, ама функционално крипто ли е този инструмент тогава? Ако аз си купа крипто, което е закачено за златото, например, така? Аз реално не купувам крипто, аз купувам злато на практика. Да, но с възможностите за дистрибуция, възможностите за движение, които блокчейн има блокчейн фактора. Да. Обаче аз реално купувам инструмент закачен за блокчейн. Разбира се, това е процеса на токенизация. Аз мисля, че това е бъдещето всъщност на блокчейн. Да се токенизират реалните активи, това, което сме свикнали да търгуваме и ползваме, да мине в токени. Сега, ако се говори за блокчейн технологията, според мен това е друг разговор. И аз бих казал, че да, съгласен с теб, в дългосрочен план, валутите най-вероятно рано или късно ще бъдат заменени с някакъв инструмент, базиран на блокчейн технология. Но не мисля, че ще е в момента криптото в този вид, който е. Защото просто биткоин сега, примерно, цената си, колко процента от цената също са просто чиста спекула? Това важи и за фиатните. И за фиатните пари. При фиата просто разпространението им дава тази стабилност. Ама при фиата е много по-малко. То е свързано с държавни ценни книжа, с Централната банка. В края на краищата, нали, при долара специфично, защото долара е най-добрият пример. Нали, долара на края на краищата, нали, хората се купуват държавните ценни книжа на САЩ. Точно така, дълговия пазар и това, че се котират суровини в долари. Да, и защото са сигурни, че в края на краищата Федералния резерв ще им даде тези пари по тия заеми. Независимо какво ще случи. Въпросът е колко ще обезцени другите пари, които вече са в системата. Най-често. Да, но обаче в края на краищата, нали, те са сигурни, че системата няма да се обезцени толкова и заради това се смята за много ниско рисков инструмент. Мен ми се искаше аз да съм криптоскептик.
Тук сме се събрали с две Ето, джензита и няма кой да... Аз мога да подкрепя криптото, ако ти трябва някой такъв. Аз искам да го подкрепиш, ако наистина вярваш в него. Вярвам в следващата стъпка, която ти даже нарече токенизацията. Токенизацията на истински активи би била наистина много интересен процес и с нея може да се правят толкова много неща. Едно от нещата, които, например, веднага ми идват на ум, са тези AI агенти, които вече всички си правим, за да ни вършат работа през деня. Дали ще бъде morning summary, дали ще бъде следене на акция, дали ще бъде анализ на дадена компания. Тези агенти, когато разполагат с тези токени, които са на наше име, могат и с пари, които също са на наше име, могат от наше име да правят 24-часова търговия с други агенти, което ще създаде такава хубава ликвидност за всички ни. Ликвидност, възвръщаемост. Разбира се, важно да се отбележи, че откъдето идват едни пари, там трябва и да се загубят. Така че не може винаги всички да печелят. Трябва един да загуби, за да спечели друг. Тоест ще има някои агенти, които ще правят грешки или така негативни транзакции, но в края на деня това е абсолютно нормално и всички сме били свидетели на това портфолиото ни да е на червено за известно време. И с тези токенизации вече смея да твърда, че България даже е на едно от така първите места в Европейския съюз, в които вече, особено в Източна Европа, в които вече КФ на Комисия по финансовия надзор е одобрила компания и сега следва и други да се одобрят, такива, които се занимават точно с крипто асетс, така наречените. Оттам вече може да се използват и за токенизация, и за инвестиране директно през компания официално на българския пазар и световния съответно, което е много интересно и създава много възможности за криптосвета в нашата държава. Интересна истината, токенизацията от началото беше по-логичният процес, Да. но това, което се случи първо, беше секюритизацията на криптоактиви. Тоест, тези ETF, които направиха и големия хайп беше около тях, абсолютно подкрепям блокчейн по-голямо от крипто. Като приложение, като смисъл и токенизацията на реални активи, да. Отново казвам, според мен има смисъл от алтернативна, неуправлявана от Централна банка валута или валути, просто като алтернатива. Като не мога да го нарека safe haven с тази волатилност, но в следващите години не знаем как ще се развие и ако се върнем на идеята с диверсификацията, моето мнение е, че никога не е зле да сме там, поне малко. Като компонент от портфейла, взимайки предвид историческото му представяне, взимайки предвид волатилността, но истината е, че няма друг... Всъщност има други такива активи, ще стигнем до тях, но няма... Малко са активите, които в класовете активи, които можем да проследим за 10-15 години, средна годишна доходност над 20-30% и така нататък. Биткоин е един от тях. Разбира се, историческото представяне няма как да лежим само на него, още повече толкова кратко, но факт, числата са там. Виждали сме и преди големи спадове, сега се говори, че сме на дъно. Аз мисля, че тази 4 годишна повторяемост би трябвало да се чупи в един момент, не пречи да изкопаем още по-дълбоко и така нататък, но разглеждайки дългосрочно, това си е клас активи и не можем да го отречем. Да, някъде даже прочетох като шега, че всъщност криптото е хороскопът за мъже. Точно така. Да. Аз съм го чувал, между другото, като за технически анализ. Технически анализ, хороскоп за мъже. И се сещам за нещо, което съм си говорил с вас и то е точно за как си следите и си управлявате портфейлите. Някой от вас ми беше казал, че в началото, преди да се захване по-сериозно финансов анализ, аз гледах цената. Нагоре ли върви, надолу? Кой ми го каза от вас? Марто ти ли беше? Възможно е да съм бил аз, но това по-късно вече с обучението си. Разбира се. Разбрах, че не работи така. Точно така. Аз просто гледах в началото една графика и си казах, да, било е много надолу, сега ще бъде много нагоре. В действителност това да се осланяме на историческа информация за движението на цената не струва нищо. Не ни помага с почти нищо. Можем само да видим как компанията е реагирала в дадени периоди по тази графика и всъщност как се е движила цената спрямо
катаклизмите, случващи се около компанията, в индустрията и в борда на директорите и така нататък. Не можем да гледаме само цената как се движи, да си кажем да, щом до сега е падала, изведнъж ще скочи, почвам да влизам. Трябва да се гледа какво има зад тия движения, Точно трябва да така. се наложи макрообстановката. Да се обяснат и така. Аз по принцип бих казал, че един от най-големите слабости на технически анализ е точно това, че се гледат графиката. Графиката дори като числата зад нея не ти показва толкова много. Една графика, принципно, тя представя добре цената на акцията от само себе си, но сега в технически анализ, като правят някакви там как се казват, фигури и такива неща, нали, по принцип това, което те се аргументират, че има някаква психология за това и това е така, нали, все пак на акция като се качва известно време, после най-вероятно ще има някакви нива на корекция по някое време, но това вече е психология и вече там е до въпрос, нали, колко ти си способен да предвидиш такова нещо въз основа на просто графиката. Но аз не мисля, че технически анализ е анализ на исторически данни като цяло. Анализ на исторически данни би било да погледнеш сега, примерно, разпределението на възвръщаемостта на една акция, което технически анализ не може. Това не се прави при технически анализ. Нали? Ти вече отиваш на квант анализ. Всъщност това е иерархията в анализа. Започва на дъното седи така наречения discretionary technical analysis. После минаваш през кванта. Нали, налагането на тази цена към други активи и това вече започва да... Всъщност кванта започва да ти обяснява по-подробно това, което си видял в технически анализ. Не говоря за рисуването, нали, на линейки, а пък за движението на цената и вече върха на пирамидата в анализа. Оставам на вас да го кажете, знаете го. Кой е най-качественият анализ? Над квантитативния? По принцип фундаменталния. Точно така. Но аз бих казал, че технически анализ, проблема му, че е много краткосрочен. Никой не гледа графиката примерно 30 години назад и да прави сега някакви сложи, защото ти, нали, 30 години назад, ако гледаш графиката на повечето акции, които още съществуват, ще бъде черта нагоре. Експоненциално дори. Защото почти всичко е така, с някакъв спад около 2000 до 2010. Съгласен съм, тъй като технически анализ, голяма част от изводите в него се базират на психология, свързана с това, примерно ето тук са влезнали хора, нали, на тия нива на върха, примерно има обеми, след това се е случило еди какво си пазара е паднал и когато пак се върнем към този връх, част от тия хора ще искат да излезнат на нула и да не се занимават повече. Пример давам. Да, има някакъв резон за това. Да, ама това като се е случило преди 30 години... Да, не ти работи. Заради това аз би казал, че слабостта му, че е много краткосрочен, което означава, нали, че технически анализ е обвързан с това да трейдваш. Тоест някакви много купувам акцията един ден, продаваме след седмица или след месец. Това аз никога не съм го правил и в интерес на истината не познавам човек, който го е правил успешно. Аз. Добре, да е окей. Знам за хора. Говоря, познавам, значи наистина човек, който съм му проследил резултатите отблизо. Познавам хора, които се хвалят с подобни резултати, но за мен това не е достатъчно. Аз би казал, че това е хазарт. Технически анализ на краткосрочния е хазарт. И аз би казал, че историческите данни са много ценни, ако ги гледаш много време назад, защото те, когато станат над определено количество, тогава може статистически да ти представят, нали, компанията как се е справила много време назад. И вече оттам можеш дори да правиш по-сложни математически анализи, където дори да вмъкваш, както той каза, нали, от отчетите факторите. Тоест, примерно, в какви периоди е бил един мениджмънта, в какви периоди е бил друг, стратегически как компанията се променяла, нали, оттам може да гледаш реално до каква степен стратегията на компанията реално е реализирала по-добри резултати. Защото дори в отчета, нали, някои неща в отчета за някакви периоди може да са звучали много добре, ама в перспектива да се разбере, че тези неща не са били толкова супер. Нали. Сега, примерно от 2000-та година, нали, те балоните почти винаги, когато се случват, те се случват, защото и отчетите изгледат добре. Нали. Сега forward P ratio по принцип на компаниите, когато един пазар расте много, той е нисък, защото
приходите, които очакват в бъдеще, винаги са по-високи. Forward PE-то, само да вметнем, е цената наложена към очакваната печалба за следващата година. В интерес на истината, като отворим, има един много хубав сайт Finviz. Горе от менюто Map или Maps беше, можем да сортираме компаниите от S&P 500 както по PE, така и по Forward PE. И в зависимост от по-високите, над да кажем 15-20, вече отиващи към 30, светят в червено, т.е. скъпо. По-малките PE-та светят в зелено и всъщност когато цъкнем на в моменташното PE, целият пазар свети в червено. Всичко е много скъпо и много, пак слагам кавички, надценено. Като цъкнем на Forward PE, обаче всичко се избистри. Оказва се, че голяма част от тия компании, примерно PE-то им е 20, пък Forward PE-то 10. Това какво значи? 2 пъти очаквано увеличение на печалбата. Защото инвеститорите търгуват масово на Forward PE ratio, защото борсата смята за Forward looking, какво се гледа в бъдеще. И това работи, между другото, в последните няколко години, защото тия компании наистина си изпълниха и си надскочиха очакванията. Аз си спомням Nvidia, примерно, когато беше на над 100 и няколко PE и даваха Forward PE 30, 40, 50, нещо такова. Постигаше го. Следващата година пак се получава същото нещо, пак го постигаш, от тя и цената върви нагоре. Но това може би има своя лимит. Вече влизаме в тотално друга тема с AI, с хайперскейлинга, с това как си пазаруват един от друг и така нататък. Влизаме в съвсем различна тема и ви предлагам да се върнем малко. Аз би го върнал към пак стратегията на инвестиране. Така. Аз лично предпочитам да инвестирам много дългосрочно. Тоест да кажем, ако мога на акция да държа 10 години, ще държа 10 години, ако няма структурни промени в компанията или в бизнес модела или в продуктите. Защото според мен, тези краткосрочни движения, те в края на краища, ако погледнеш графиката, или ако погледнеш дори числата в дългосрочен план, те са просто шум. Те са просто статистическа вариация около това как се справя по принцип борсата. И вече тук, ако държиш нещо 10 години, едната опция да държиш ETF, което има резон за това. Ако държиш S&P, предполагаш, че в миналото перформанса ще се получава в бъдеще, но вече там въпросът е колко структурно се променила икономиката на САЩ, защото S&P се е свързано с това. Тоест това S&P, дали е онова S&P? Да, и дали ще продължи така да се движи. Защото сега трябва да разгледаш секторите, секторно как са разбити. Добре, преди си дори да разгледаш компаниите, защото в края на краищата индекса ти пак инвестираш в компании. И ти ако си нямаш идея от компаниите в индекса, да, то индекса ги променя, като се справя по-зле, но в края на краищата индекса също, когато някакви компании падат, перформанса му пада и на него. Добре, да и примерно ако не ти харесва прекалената концентрацията в момента в широкия индекс, минаха ли 50% технологичните компании? Като броим и тия communication services, Google, Meta и така нататък, мисля, че минаваме категорично 50%. Само семикондукторите дали не съм 20 и няколко процента от широкия индекс. В интерес на истината семикондуктор индекса ETF, който е базиран върху всички тия компании, отново без да избираме конкретни имена, а пък просто пускаме се в целия сектор. Нямам актуални данни, но бях гледал преди няколко месеца за последните 10 години средно около 26%. Абсолютно ненормална работа. Средно годишно това е 10 пъти обща възвръщаемост за 10 години, което е горе-долу резултата от S&P 500 исторически за над 20. Тоест за 10 години постигаш това, което за 20. Защо хората, според вас, подвеждащ ми е малко въпроса, не си купат просто най-силния сектор от последните 10 години? В крайна сметка това е тенденцията, така? Ние се намираме в тази тенденция и не спира да се говори за това. Не е ли отскоро, че не спира да се говори това за семикондукторите? Като хванеш възвръщаемостта назад в годините е пократително. Mm-hmm. То това вече не е отскоро. Ние от 23-та година излезнаха тия езици и малко преди това се говореше за тях.
Те семикондукторите преди 23-та също се качиха. Така, там имаше крипто. Имаше крипто недостиг на чипове. Така. Имаше покрай купането на крипто. Nvidia, това им беше всъщност първия голям удар. Бяха тия видеокарти за купането на крипто. Отделно те гигантите инвестираха, разрастваха, започнаха да монетизират през последното десетилетие доста по-различно. Google в началото беше charity в сравнение с това, което е в момента като модели за монетизация. Защо просто не се хванем в най-печелившия сектор? Защо ни е диверсификация? Ето сега въпроси отива, ако говорим защо не се хванем за най-печелившия сектор от S&P. Другия въпрос е защо не се хванем за най-печелившите компании тогава. Защо въобще ще гледаш сектора? Защото и в самия сектор има по-добри, по-лоши компании. Защото бизнеса върви. Ясно е, че бизнеса върви, но конкуренцията е динамична. Тоест, несистематичния риск си го има, но притесняваме се от това да гадаем коя ще е по-силната. Ето, помните Intel в какво трагично състояние се намира, ще виждате акцията как се представя в последно време. Щатската администрация придобива дял и така нататък. Защо се занимаваме с скучни сектори и с скучни инвестиции? Защо просто не купим това, което е вървяло? Аз бих казал, че човек трябва да има обща стратегия на портфолиото. Тоест, сега ти трябва да ги оценяваш секторите и компаниите, ако правиш стокпикинг на компании, трябва да ги оценяваш по риска, който идва с тях и възвръщаемостта. Добре. И вече в началото ще трябва да си прецениш, нали, първо за какъв период инвестираш, нали, колко време искаш да държиш индивидуалните инвестиции, които правиш. Дори да е ETF, нали, колко време искаш да го държиш. Ако планираш сега да си инвестирал в S&P днеска и да го държиш докато се пенсионираш, това е един метод на инвестиране, който идва с вече други анализи и друга структура на портфолиото, която трябва да правиш. Нали. Заради това, според мен, това вече много зависи индивидуалният инвеститор каква стратегия е решил да вземе. И сега, ако стратегията е по-високо рискова, тогава трябва да, нали, тогава има резон. Да инвестирам всичко в технологичните компании. Аз си инвестиционна теза, ти казваш, технологиите ще продължават. Това се е теза, само че това автоматично означава, че си поел много висок риск. Какъв риск? Как се нарича този риск? Секторен секторен риск. Ама това означава, че трябва да следиш много внимателно сектора и това означава, че ти от времето си трябва да инвестираш в това нещо. Така. Тоест това е средата между общата инвестиция в пазара и в отделните акции. Да. И това нещо всъщност може да ни донесе доходност, ако познаем сектора, по нищо не отстъпваща на, да кажем, не най-печелившите компании в сектора, но на една сравнително печеливша компания в сектора. Да, като хванем целия, като не познаем сектора. Трябва да познаеш сектора, а ти за да реализираш тези печалби трябва да познаеш после кога сектора вече е достигнал нивото, след което ще започне да пада надолу. Защото това, което обикновено се случва, и това е естествено, нали? Един сектор расте много и после има един период на корекция, където се свива много бързо. И после отнема известно време, докато започне пак да расте и тогава вече в едно по-развито ниво и растежа е по-слаб, но и по-стабилен. Това се случва с такива компании. Дали при технологиите ще бъде по този начин или в един момент няма да погълнат целия индекс? При технологиите има AI фактора, защото те са се свили 2000-та година, ама сега аз бих казал, че и това е другия проблем. Според мен технологичният сектор е много прекалено общ. Те има компании с толкова с различни дейности, които са слоени в технологичния сектор като един, а те нямат много общо. Нали? Сега може ли да се каже, че Google, бизнес модел им е подобен на този на Apple? Питаш ли ме? Да. Дали може да се каже, че бизнес модела на Google е подобен на този на Apple? Със сигурност имат всички те гиганти, всички хайперскейлъри имат пресечни точки. Имат и различни неща, които правят. Ето и сега OpenAI също влиза се припокрива с част от бизнеса на, да речем, на Google, на Amazon, на Web Services, на Apple, така нататък, но си имат и тяхно. При всички технологични гиганти е така. В интерес на истината, Клод е малко, Anthropic е малко различната компания в случая, защото тя се инвестира основно в нейния си, в собствения си софтуер. Но всички големи играчи са насякъде. Google, примерно, придобиха, това е един от моите 10 ексове
на сингъл акция. Купил съм я на $2, продал съм я на 20. Google придобиха криптокопача, който добиваше на най-ниска цена. Какво ти казва това? Криптокопача, който добива на най-ниска цена. Каква е стойността в тази компания? Каква стойност според тебе би могла да види Google в нея? Не знам. Не съм... Това трябва вече да се анализира. Това е потенциален дейта център. Това е компания, която има енергийни източници. Те строят си ядрени централи, копаят с въглища. Именно това беше причината аз да ги видя като потенциален победител, когато Тръмп печелише. Да. Ето това беше една възможност, която тогава разпознах. Лошото беше, че нямаше маржен инструмент, иначе щях съм много по-напред. Аз си бях купил самата акция. Защо? Защото те не се интересуват в такава степен от екологията. Идва такъв президент. Компанията е много по-малко популярна и не на хайпната. Никой не я знае, не е чувал за нея. В интересни са много често съм имал предимство да мога да се ориентирам по клиенти. Говоря си с клиент, който се интересува от криптокопача и виждам, че не е чувал тая компания. Говоря с втори, с трети, с четвърти и си казвам, добре, това ми харесва. Но това е в действителност в разрез с това, което той казва за инвестирането дългосрочно в едни и същи активи за много години напред. Не, нищо дългосрочно. Точно тук слагаме линията. Да. Аз казах така, сега идва един президент, който ще бъде окей с въглищата и ще има хайп около биткоин. Тая компания добива биткоин с въглища, прави яйци и така нататък. Има най-ниската цена на добив, което означава, че тя може да използва тая мощност и в алтернативен коридор, дори и криптото да завърши зле. Това е потенциално дейта център с изключително оптимални цени на работа и Google придобиха близо 10% от компанията. Ето ти как всички са навсякъде. От големите хайперскейлери, аз съм сигурен, че повечето хора, които инвестират с тях, не си дават сметка всъщност колко широко са пуснали пипала. Да, но това означава, че вече са практически конгломерати. Тоест, категорично. Същите компании, които 70-те са съществували и 80-те са видяло проблемите от този бизнес модел. Защото на някакъв етап, дори ти като инвеститор, ако компанията има в толкова много сектори, толкова много индустрии с разнообразни изисквания, разнообразен риск, оценката на самата компания става вече много сложна. И ти като инвеститор много трудно мога да прецениш с какъв риск идва тази инвестиция. В Япония това е доста популярно. Да. Така наречените Ямаха, примерно. Точно така. Те правят всичко. Да, те правят занимават с всичко. И как инвестираш в компания, в която ти не мога да прецениш какъв е риска на компанията? Все повече тия компании, както поглъщат все по-голямо тегло от индекса, все повече започват да заприличват на самия индекс. Като бизнес модел, като бизнес микс. Таблетата на Ямаха, помня, че вчера гледах, защото дискутирах, беше около 0. Което, нали, просто, че това, което искам да кажа, че някои конгломерати, тези в Япония са оцелели, но обаче тези в САЩ, нали, много от тях не съществуват или са разбити компаниите. Нали, General Motors, General Electric, нали, всички тези компании, те са вече ги няма и вече не са големи компании, голям фактор в индексите дори. Тоест, вече тук може да се погледне нещо притеснително, защото това означава, че технологичните компании, когато се разширяват в много индустрии, на някакъв етап ще станат толкова големи, че ще започват да стават тромави самите организации. Разбрахте, но тук ще ти дам една друга тема за размисъл и тя е доколко конгломератите от едно време, базовия и основния им бизнес е бил в синергия с всичко следващо, с което са се захващали и са го подпомагали, защото мисля, че тук е разликата. Тоест тези технологични компании, захващайки се, влизайки в индустрии, те биха влизали в индустрии, където това, което вече имат, би им било конкурентно предимство срещу останалите. Според мен тук пак се гледа вече в перспектива, защото те конгломерати в началото обикновено са започвали с един продукт и тези индустрии, в които са се разширили, те са били в началото свързани тясно с този продукт. Не мога да се сетя за добри примери, но много от големите лога, които познаваме, големите корпорации, са започнали с абсурдно странни продукти, които нямат нищо общо с моменташния им бизнес. Също си имало лошо в началото.
ако анализираш самото развитие на тези продукти през годините, в началото обикновено имало общо. Okay. Сега, примерно General Electric, нали, в началото всички тия бизнеси, които са се занимавали, те са се занимавали, защото са имали много добра електроника, нали? А тогава електрониката било нещо, което нямало много компании, които се занимават с това. Тоест ти като мога да правиш електроника, ще правиш хладилници, ще правиш всякакви, нали, лампи, каквото и да е, нали, ще правиш всеки продукт, който има някаква електроника в него, защото ти си един от малкото с този капацитет. И вече във времето, когато тези продукти, нали, като самостоятелни започват да стават по-ефективни, дизайнът им става по-ефективен, всеки от тези отдели започва да има много специфични изисквания, които не са точно този основен продукт от миналото. Сега въпрос е в съвременните хайперскейлери дали не направиха едни доста по-високи входящи бариери и дали няма по-добре да могат да изиграят този матч, отколкото тези, за които ти говориш. Влизаме обаче, момчета, в много така философски теми. Аз искам и различни от темата на епизода. Аз това, което исках да ви питам и всъщност да обърна внимание на следващите инвестиции, които наистина си заслужават да се обърне внимание на тях. Супер. Защото, например, в момента това, което забелязваме, все повече и повече хора онлайн започват да говорят за нужните части от това да работят ефективно тези дейта центъри, тази енергия, този пренос на информация. Все повече и повече се заговаря за пренасене на информация с светлина, с лазери. Също така захранване на тези дата центрове с, както вие говорихте до сега, с мини атомни централи. Има много европейски и американски компании, които са започнали да произвеждат малки електроцентрали, разбира се атомни, даже за домовете. Например, по Нордиките вече има такива малки, големи, колкото един по-голям така дизелов генератор за енергия, които могат да захранват къща с ядрена енергия, наистина с почти никаква поддръжка. И всъщност за мен лично това са вече интересните теми, на които бих обърнал внимание за следващите си инвестиции, защото в момента имаме и хайпът, имаме и нужда от инфраструктура, имаме и точно тази иновация, която докарват тези компании. Окей, т.е. кой ще осигури цялата инфраструктура за тия смели така очаквания от около EA. Добре, да пак говорим за акции. Айде да зум-аутнем малко. Вие знаете ли за последните 20 години кой е класа активи, който консистентно снася доста сериозна алфа, говоря над 20% средно, ако не ме лъжи паметта? Може би облигации. Не, как облигации? Друг. Метали, ценни ресурси. ETF-и. То ETF-а Близо си. За фондове става въпрос. За структурирани продукти. Мани фонд. Пенсионни фонд. Private equity. Private equity. Дали няма се окаже накрая това е един голям балон, защото там оценките са изключително субективни. Там не решава мистер маркет, а пък решават едни корпоративни банкери, пратени оценки на базата на това, на каква оценка са успяли да привлекат някакъв капитал, който е институционален, не пречи новопривлечения капитал да бъде събран от по-ранни инвеститори, които реално да напомпат оценката на вече притежаните от тях активи. Но говорим за private equity, т.е. влизането в една инвестиция много преди да излезе на борсата, докато още е частна компания. И аз тук ще реферирам и към нещо друго. Собствен бизнес. Защото това е друго, което може да ни даде. Отиваме вече в инвестиции на над 20% годишна доходност, защото S&P 500, корпоративни облигации, започнахме там с, кажем, при корпоративните от 5-6, от 6 нагоре да кажем, 10 вече при S&P 500, секторни ETF и 15-20, вече категорично над 20, трябва или да трейдваме, или да влизаме в компании в много ранен етап. Да. Така. Собствен бизнес. Или да правим собствен бизнес. Да, една от опциите. Което пак си е... това си е private бизнес. Не е... При private equity интересното е, че влизайки на по-ранен етап, ти много често можеш да влезеш и под цената на счетоводните активи. Често се купуват компании, закъсали, така нататък. Когато правиш собствен бизнес,
също ти влизаш по-скоро на цената на това, което трябва да се купи и да се създаде, а не на цената, на която пазара вече го е оценил. Но На правейки базата на вече съществуващ кешфлоу. Тоест, имаш вариант наистина да си early investor. Да, но правейки собствен бизнес, ти се отдаваш изцяло на него. Трябва да имаш някакъв резервен капитал, който да те издържа в това време, в което той започне да генерира свой собствен капитал. Имаш първите инвестиции са от FFF, Friends, Family и Fools. Така че набирането на капитал въобще не е лесно с първоначална идея. Консистентното притежание наистина на пари, с които можеш да се изхранваш, докато стане успешна тази идея, също е труден момент. И за хора, може би на нашата възраст, на 20-23, е по-сложно да се започне с собствен бизнес веднага след университета, тъй като има наистина още много какво да научим. Има, разбира се, и много възможности, които лесно можем да открием. Например, за мен такива възможности все повече и повече в това, че живеем в развита държава, стават точно тези услуги, които се водят за по-ниско ниво, точно нещата, които не им се правят на хората. Например, водопроводчици, събирането на буклук, всичките тези компании за миене на апартаменти и домове. Това са много големи възможности според мен, а другото е вече да се привлекат международни инвестиции, тъй като сме в Европейския съюз, в Шенген, имаме вече евро като валута и всъщност може да се направи голям бизнес с чуждестранни инвеститори много по-лесно, отколкото преди години. Тоест ти говориш повече за услуги и да търсим как бизнесът да е по-малко капиталоемък и как да бъде по-така репрезентативен за пред инвеститори. Ами да, най-лесното за мен, което е с най-малка инвестиция може да се направи бизнес, който е базиран онлайн. Тъй като аз лично, моите интереси са по-скоро към производствена част с заводи и наистина на неща, които можем да пипнем, неща, които можем да вкусим, да видим с очите си. Но тези продукти, за да се произведат, се изисква много голям начален капитал, който, както казах, към момента на нашата възраст би било много по-лесно да се занимаваме с или онлайн сервисес, дали ще бъде онлайн консултиране на компании, дали ще бъде правене на AI агенти за компании, да им го продаваме, поддръжка на уебсайтове, всякакви такива неща, които имат нужда компаниите и все повече и повече компании в България порастват до такова ниво, че им трябва по-силен онлайн презенс. И те го осъзнават все повече и повече и както виждаме вече навсякъде излизат все нови и нови реклами за компании, които са от пише, че са established 1999 или 2001, 3, 4. Също това са били компании, които до сега са оперирали само с хора на живо, без такъв онлайн маркетинг, например. Но все повече и повече те се появяват на повърхността и достъпват тези нови групи по години за млади хора. И всъщност всичко това, за да се случи, трябва някой да седи зад компютър и да изгради инфраструктурата за това, което ние младите можем абсолютно лесно да направим с достъпа ни до изкуствения интелект. Тоест предлагане на подобни услуги на вече съществуващи бизнеси. Да, защото е много трудно да измислим нещо ново в този свят, в който живеем. Аз ще ви кажа и друго интересно нещо. Купуване на подобен бизнес, който има нужда, но това вече е доста по-пиратско, доста по-агресивно. И голяма нужда от капитал. И не е задължително. Не е задължително. Ти спомена инвеститори, банките винаги са там за нас. В интерес на истината, когато знаем какво да правим, как да си правим сметката. Собственият бизнес, когато е добре преценен и в интерес на истината, когато е базиран на експертиза, точно. защото смятам, че тук е конкурентното предимство на нас, младите, доколкото влизам в тая категория все още, е да дадем на предходното поколение знания, умения, ноу-хау, които те нямат. Аз искам обаче да приключа този разговор с последния и според мен имаш най-висока възвръщаемост клас активи. И това е, много се надявам някой да ми даде правилен отговор. Деривативи? Не. По-философски. Знания. Точно така. Обучението, инвестицията в себе си. Да. Точно така. Под една или под друга форма. Дали ще бъде курс, само че внимавайте с курсовете, защото е пълно с особено вече с този AI. Можем и ние да направим курс.
Може и да направим. Може и да направим. Това също е произход на Но ако доходи. правим нещо такова, няма да е като голяма част от курсовете, които има. Да. Но инвестицията в себе си. Било то стаж. Ето вие в момента сте стажанти. Лятото, вместо да сме на морето, Вместо сте на морето, т.е. вие си инвестирате от най-хубавите години, от най-хубавите лета, които ще имате. Може и да бачкате някъде. Може да карате камиони. Няколко, доколкото знам, добре плащат. да. Вече въпросът тук е всеки вид опит ли има реална стойност за тебе. Защото в края на краища, според мен, най-ценният ресурс всъщност, който човек има, е времето. Това е нещо, което, нали, много малко мога да ефектираш колко време ти е дадено. Нали, има, нали, са по-здравословен начин на живот и такива неща. Може да се увеличиш времето. То обикновено са ни години, които вече няма си много активен в края на живота си. Но трябва човек да внимава в какво инвестира времето си. Тоест сега, примерно, за мен, сега, ако набирам опит в, да кажем, да работя в, да отида на стаж, примерно, в АЕЦ Козлодуй, да кажем, примерно, за някой човек, който учи инженерство, ще е много интересно нещо и много ценно. Но за мен сега, примерно, ако ми се даде такава възможност и се възползвам, няма да е ценно за мене, ще е някакъв опит, но за мен няма да има стойност, от която ще мога да се възползвам. Така че според мен е много важно човек да внимава. И да планира и да Да. надгражда правилно едно над друго. Защото да не бъде времето, хаотичен. особено когато си млад, на теб ти се струва, че времето е безкрайно напред. Но Не. не е. Не. Годините минават, нали, всяка възможност, нали, която имаш сега, не е нужно от всяка да се възползваш. Трябва да се възползваш от тези, които ще ти помагат да достигнеш до мечтите си. И до при целите си. акциите въжи също. Ето, при инвестициите в акции инвестираш повече пари и по-малко време. Нали така? Да. Вече вървейки нагоре. Имотите съвсем ги пропуснахме, но там също трябва да се вземе предвид, че сме инвестирали доста повече време, отколкото в финансовите инструменти. Бизнес. Инвестираме пари, инвестираме още повече време. Това трябва да си го търсим като премия. Трябва да си го търсим като премия в доходността. То всъщност точно при имотите, където няма да задълбаваме явно там, но при имотите това е един много голям минус. Отнема много време. Особено ако си сам човек, нали, да се занимаваш с даване под наем и всякакви анализ и намиране на купувач, намиране на оферта за имот. При това отнема много време. И също е с опит, стажове То си влиза, аз имотите би ги сложил, извиняй, че те прекъсвам, някъде между финансовите инструменти и бизнес. Като време. Като време, да. Всъщност между пасивното инвестиране и бизнеса, пак повече време от акциите може би, зависи колко си диверсифициран, Да, зависи според колко мен повече. компании гледаш, да. И вече от най-отгоре обучението, там даваме най-ценното си, времето, може би съвсем малко пари, може и повече, но смятам, че получаваме най-много, чисто процентно върху парите, които сме сложили. А ако сме избрали правилното нещо, в което да се развиваме, времето не е загубено. Според мен също с опита нещо е, че може би е под собствения бизнес, въпреки че собствения бизнес също ти помага да имаш опит с предприемачество, но опитът от само себе си отнема по-малко време, отколкото собствен бизнес, защото сега, примерно, дори на стаж да отидеш, ще започнеш работа някъде, това отнема по-малко време, отколкото собствен бизнес. При собствен бизнес, нали, ти не си 8 часа на ден там, ти си по цял ден, нали, ти реално цялото ти ежедневие, целият ти живот започва да се ориентира около този бизнес, особено в началото, като го установиш като Така. стабилна структура. Тоест, това е много времеемко. Но пък не, имам предвид като съотношение между пари и време, защото в собствения бизнес, освен че наливаш много време, наливаш и много пари. Докато в обучението става въпрос за по-малко време от собствения бизнес, но доста по-малко пари. Нали, оставам абсолютно на вас да стигнете до извода, кое е по-дълновидно за млад човек, като за начало, откъде да се тръгне. И ако мога с нещо последно да приключа разговорът ни тук, искам да отправя един апел към младите хора, наистина хората на нашите години. Инвестирайте времето си в неща, които са полезни за вас. Да, спомените от лятото наистина са много хубави, когато сме млади и постоянно купони, партията, природа, но в същото време това, което ми прави впечатление, тъй като вече съм на краят на моят бакалавър, е, че много се цени и от професионалисти, и от хората в университета, и от хората, с които се запознаваш,
Всъщност, какви са били твоите experiences? Дали си правил стажове, дали си работил по някаква програма, която е интересна за други хора, дали си участвал в състезания, било то по математика, по спорт. Просто наистина използвайте свободното си време, така че максимално да изградите образа на човека, който искате да станете. И в крайна сметка, ако сме успели и в процеса да се забавляваме, всъщност инвестицията няма как да не бъде успешна. Абсолютно. Добре. Казвам. Добре, благодаря ви и да благодарим и на нашите зрители. Това беше всичко от нас за днес и ни очаквайте скоро отново. Довиждане.